Здравейте, аз съм Ирела Петкова от 7 А клас. Аз съм Полина Пенчева от 10 клас, паралелка с интензивно изучаване на математика и английски език. И ние учим в СОУ Свети Климент Охридски, град Троян. Сега ще разберете малко повече за паралелките, в които и вие можете да учите. Бъдещи петокласници, нека се включи в нашето приключение. На български език и литература. Ако искате да се научите да четете книжки с приказки и стихотворения, да пишете преразкази и съчинения без грешки, елате в паралелката с разширено изучаване на български език и литература с класен ръководител Нели Генкова. С вашите приятели от Европейския съюз и дори Русия, заповядайте в паралелката с разширено изучаване на чужди езици с класен ръководител и учител по английски и италиански език Йорданка Маринова. Willkommen! Bonjour! Welcome! Обичате ли да смятате, да умувате над забавни задачи? Тогава се впуснете в едно приключение – света на точните науки. Очакваме ви в паралелката с разширено изучаване на математика. Тук ще научите какво се крие зад формулата S е равно на по HA върху 2. С класен ръководител Пламен Кюпчиев. На училище Свети Климент Охридски, защото това е място на свободен дух и модерни решения. За вашия отдих ние предлагаме закрит басейн и обучение по плуване, целодневна организация на учебния процес.